а не се ли страхувате за живота си след като... Разбира се, че се страхувам, обаче аз се боря за справедливост. Искам утре моето дете как да го получа, как да го възпитам, какво да му кажа. След като... Да, въпреки че той цялото семейство, всички се страхуваме това, което се случва и затова където мога да се получа справедливостта. Има ли според тези връзка от побоя и операцията, която да, разбира се, че има, защото преди от 2012 имам конфликт с това лице, което стоя. И оттам се ходих, мои наши общи приятели са ми казвали да не се движа сам, да се движа с охрана, защото ще ме пребият, ще ме пречупят. И аз съм ходил в Дизи и мисля, че беше да се правя с ръковка живота, се страхувам за живота си. И оттам тръгнаха тия напрежения. Покажи го обичаш по операцията да видим. Къде е операцията, какво направих? Какво ти свариха там? Бъбрека, десни бъбрека. Колко месеца след побоя? Колко месеца след побоя? На 25 януари стана побоя, на 10 април направих операция в Варна. И според теб има връзка побоя с повръзка? Т.е. с това напрежение. Сам ли ще се представлявате в съда или сте се няма адвокат? Имам адвокат. Припомните какво се случи? Да припомните какво се случи накратко. Защото ние закъснем малко. Ние закъсняхме малко и за това. На 25 януари в дискотека Опиум в град Русе посетих дискотеката с моята съпруга и още едно приятелско семейство. И в 2 часа след нощ, както се стоя на бара, лицето Валентин Симеонов тръгна срещу мен без да говори, без да приказва и ме удара с крак в моя крак и в лицето. И след това се обадих на 112 и дойдохме органите на МР и така започна. Колко месеца продължи досъдебното производство? Над 8 месеца. 8 месеца? 8 месеца полицията разследва и какво установи? Установи, че няма нарушител, няма тъжител, няма пострадал. Значи някой ударил те извънземно. И някакъв призрак. Призрак дошъл, ударил те и излязъл. Дискотеката срещу той толкова много. Какво искаш от това дело? Само справедливост и истината, такава, каквато си е.